Днес ние от бюти сектор и Харити Aesthetic Center раздаваме ваучери за лазерна епилация и пресотерапия. Аз съм Крушка. Знаеш ли предимствата на лазерната епилация? Не, какви са те? Ами аз не ползвам лазерна епилация, чиста кола маска. А не ви ли създава по-голям дискомфорт? От гледна точка на болка, да, може би да, но пък така съм свикнала. Но всъщност лазерната епилация е нещо, което обмислям. Така че може би не е случайно в момента, да. Добре, страхотно. А знаете ли какво е лимфопреса или пресотерапия? Запозната ли сте? Не, лимфен дренаж знам, че изсмуква, нали, от лимфата, съответно маха всичко, което е токсично, нали, изглажда кожата. Точно. Така. Общо взето пресотерапия и лимфния дренаж е едно и също нещо. Детоксикира тялото и премахва задържаните течности. Супер. Добре, последно въпрос ще ви оставям. Как ви кара това да се чувствате, да се грижите за тялото? По принцип би трябвало всеки човек да полага повече грижа за себе си, защото това е любов към самия теб, нали, грижата за тялото. Аз лично не съм от тези хора, но е препоръчително, да. Страхотно, много ви благодаря за отговорите. И щом Няма казахте, за че мислите да пробвате лазерна епилация, ви подарям този ваучер до 31 януари е валиден. Заповядай, спечели си го. Къде? Къде? О, ти не виждаш ли, бе? Не, аз съм Крушка. Ето, стискай. Така, добре. Много ти благодаря. Чао. Да, ти не виждаш.